защитата на Славия. 6 минути ще бъдат добавени, а Лукас Кардосо може да изравни резултата и го прави. Изключително груба грешка от Джордан Варела и то. Иван Андон с добра намеса продължава опасността. Лович с едно докосване Кардосо продължи към свой свободни хода. Кардосо срещу Мартин Величков, да видим. Ловрич намери Апия, той продължи към Тома Силва, който в наказателното поле. Възможност за Силва, ще има ли гол тук? Ето го обрата за Добруджа. Лукаш Кардосо, четвърти гол през сезона, но тук безценна работа свърши и новото попълнение Томаш Силва. Действията и на Арен Апия, и на Томаш Силва. Вади от игра един от опитните централни защитници. Без от централните бранители при този обофура. Днешния Кардосо с шанс за изстрел. Словен задържа топката. Само че след това си все, за да я даде обратно на фол. Кардосо. Андриан Димитров свободен от тяло. Сега вече паса към капитана на Добруджа. Страхотен начин от централния бранител. Кардосо. Това подаване изглежда добро. Горец продължава да атакува. В Добруджа на своя ред може да бъде изключително опасно. Състава на Добруджа. Добаване за Андриан Димитров. Той е преминал Цялото боя. Червените картони се превръщат в традиция за състава на Добруджа. Вратарят Димитър Пиргов много хитро продължава с глава Димитър Пиргов зад гърба си. Антон Иванов. Центриране на Антон Иванов. Коено го атакува! Савлович се надмина. Топката. Кардосо. Изстрел на Кардосо! С Кардосо. Освен двете попадения, другите два точно удара за Лудогорец дойдоха малко преди. Срещу Лудогорец Християнов сподели, че сигурността има с какво да свърши този През сезона. Желанието е... явата няма нарушение. Добруджа успя чисто според страните, че да отнеме топката. Ивайло Михайлов отново получава. Може да е питал удар, като е водил в тези срещи. Отборите на Локомотив Мездра, където е поражение. в началото на сезона Андриан Димитров е действал както като опорен защитник, така и по двата фланга на нападението. Пред него застана играч на Спартак Варна, който изчисти още едно центриране. Тук възможно. Бразилеца получи се там. Фурие измъква се, може да центрира. Поредица от рикошети, в крайна сметка владение за Добруджа. Кардосо подсказа от Кот д'Ивуар. А Лукас Кардосо отново напрежа. Хубаво подаване за Милчо, но малко тренировки един друг. Добре преигран топката Лукас Кардосо и Симеон Василев получава жутка. Положение дойде решаващия гол в матча срещу Левски. Тук подаването е към далечната града. Кардосо отклонява. Величко стига до топката. Решил това доведе до загубената топка. Възможно за Лукас Кардосо да опита устно. Да се върнем на неговата тема, докато топката е в половината на Добруджа и тяхно притежание. С Отвори играта. Добра работа на Добруджа. Кардосо. Чака Лукас Кардосо. Богдан Костов.
Добруджа да организира последно стойностно нападение. Хубаво подаване към Богдан. Опасно нападение в жълто, кой ще е по-бърз. Тони Вонът. Позиция. Дали има нарушение срещу Богдан Костов, центриране на Кардосо, след това Леони достига до топката. Шанс! Кардосо. Много разпъркване на игра. Сега 3 на 3. Тази атака на Добруджа изглежда интересна. Лукас Кардосо с топката. Ще видим удар на Лукас Кардосо в точка. Едната топка в половината на домакините. Антони Иванов с хубави действия, достатъчно, който изчисти топката на десния бек. Сега ще провери. Димитров към Лукас Кардосо. Отново Ангелов на път да се... Шести сблъсък от началото на сезона, в който Цялостната организация на атаката заслужава добри думи. Това възможност за Добруджа вече домакините търсят второто попад. към Кардосо. Изглеждащо подаване към Милчо Ангелов. Керчев към Кардосо. Активен старт на втората част от състава на Добруджа. Центриране, шанс за дома. Само едно попадение. Двете белязки през първата част. Достатъчно солидна периферто. Испанският централен бранител на Добруджа знае абсолютно всяко едно действие в нападението на своя съперник, тъй